На ние гледни точки. Всеки със своята истина. Но чуваме ли какво казва другият? За да стане говоренето диалог, търсим пресечната точка. Започва Пресечна точка с Михаил Дюзев. Здравей, България, където и да си. В първия ден от последния месец на 2021 година ви посрещам в студиото на Пресечна точка, предаването, в което новините получават първия си коментар. Тази седмица търсим общото и различното в събитийния поток, заедно с бизнесмена Красимир Дачев, политолога Светлин Тачев и журналиста Биляна Запрянова. Днес започваме с тема, която е особено болезнена за обществото ни. Дистанционното образование и щетите, което то нанася на децата ни. Тази сутрин, буквално физически щети, пред лабораториите в София се извиха дълги опашки. Този път от ученици. Децата, които искат да се върнат на училище, трябва да имат зелен сертификат. А бившият заместник образователен министър Деян Стаматов призова здравния министър Стойчо Кацаров да върне децата в клас. Той определи онлайн обучението като, цитирам, катастрофа. А катастрофата може да се окаже наистина голяма. Световната банка определи държавата ни като образователно бедна. Изследване на Световната банка показва, че 12% от българчетата до 10 годишна възраст не могат да четат и разбират кратък, съобразен с възрастта им текст. Това е почти двойно повече от средната за Евросъюза стойност, а дистанционното обучение ще повлияе отрицателно и на функционалната грамотност на учениците. Особено ощетени ще са децата на семейства с социално-икономически проблеми. Какво поколение и как възпитаваме в момента? Пръв по темата ще говори Светлин Тачев. Ако искате, на две можем да разделим коментара с тестовете и след това констатациите на Световната банка. Трудна тема. Тема, която засяга не само учениците, но и родителите, но и самите учители. За съжаление, кризата в образованието е вследствие от здравната криза. Едното следва другото. Коронавируса от година и половина, виждате, тотално разбърка картите като цяло, което ни вкара да живеем в една нова реалност, в която всичко се върти около нея. Разбира се, това засегна пряко и децата, бъдещето на бъдещите поколения. Това е много, много така болезнена тема, защото вече година и половина децата в България не могат да ходят нормално на училище. Разбира се, тук големия проблем е как да се намери метода, по който те да имат възможност да ходят присъствено на училище, тъй като дистанционната форма на обучение е в само временна мярка. Тя може да служи като моментно състояние, в което те да учат, но не може да е постоянна, защото липсва живата връзка между учител и ученик. Нещо, което се съмнявам, че има човек в България, който да го отрече. Това е основното. А сега тук проблемът, който виждам в последните седмици, е това как да се намерят достатъчно тестове за всички деца. Това е големия проблем. От първи до четвърти клас бяха пуснати учениците да учат присъствено. Вижда се, че няма особени проблеми с така наречените щадящи тестове. От тук насетне остава как да се процедира с децата от 5 до 12 клас, тъй като при някои от тях в някои от класовете имат, разбира се, изпити. 12-ти класове завършват, пред тях предстоят подготовки и така нататък, всичко свързано с бъдещото им образование. И това е един голям удар по тези деца, защото те са в състояние, в което не могат да получат знанието, което можеха да получат в училищата. Сега тук, пак казвам, голяма проблем е с тестовете. Няма достатъчно тестове. А това към момента е единствената адекватна форма, в която децата могат да бъдат карани обратно в час и да няма притеснения нито за самите деца, нито за техните родители, нито за учителите. Желание има обаче. Ето, редят се на опашки, желание на минусови температури, родителите също искат децата да бъдат в час. Да, това е другата форма, да отидат сами да си направят, за
като альтернативна форма зелен сертификат. Което не сега... знам дали е справедливо, защото... Тук малко всеки... поставяме... Не само не е справедливо, защото по принцип държавата, като тяло, което, така, ако трябва да цитирам Хобс, всеки дава част от свободата си да може да не пази, трябва да осигури на всеки един достъп до образование и достъп до здравеопазване, разбира се. Равен сега достъп. Проблемът в случая е, че няма достъп за всички ученици, просто защото няма тестове. И това е голямата драма, как да се намерят тези тестове, откъде да дойдат, за да може наистина този процес на дистанционно обучение да приключи и хората, да, децата да преминат в практически форми на обучение. Това е основното. Така, според последната информация от министър Кацаров този следобед, тестове чакат на митнически склад и други милиони тестове чакат до края на годината, да, т.е. ще бъдат пуснати. Обаче тя годината ми се струва изпусната вече, така или иначе, защото предстоят и ваканции и какво ли още не. Биляна, ти си с ученици вкъщи. Да, аз още в понеделник споменах моето отношение по повод на онлайн обучението. Така че първо ще започна с тези 12%. Този казус, този проблем не е само национален, а според мен е абсолютно глобален, защото ние отглеждаме едно TikTok поколение. Нашите деца общуват повече с емоджите, отколкото с думи. Те предпочитат всичко да им е блендирано от храна до информация. И тук проблемът не можем да кажем, че са виновни само родителите или само учителите. Тук сме една група от хора, които всички са виновни. Като започнем от политиците, тъй като много добре знаем, че нашето образование е ниско, има много ниски заплати за учителите. Съответно, учителите са над средната възраст. Няма по какъв начин те да направят така, че нашите деца да се интересуват от литература, история, по начина, по който те го преподават. Виждам го в къщи. Съответно, децата четат единствено и само по задължение. И тук идва тази неграмотност, функционална неграмотност. И тази функционална неграмотност е не, че не могат да четат, а те могат да го прочитат, обаче не разбират какво четат. На мен ми се наложи през лятото да преведа 500 страници, все едно си намичате на френски или на английски, по дигото. Тези деца са толкова далече от това време и те с всяка изминала година стават още по-далеч от това време. И ние не можем да очакваме, че по начина, по който са ни учили нас, те ще могат да го преподават и на тези деца. Защото те са различно поколение. Тоест, модела на преподаване просто трябва да бъде сменен. И модел на преподаване. И дори родителите, смисъл, ти не можеш да се прибереш вкъщи с телефон в ръка и да му кажеш, моля те, махни си телефона. Да, и това е така, да. Пример. Ти си пример за това дете. Ние не можем да се борим с технологиите, защото те всеки месец изкарват всякакви джаджи на пазара. Да. Господин Дачев. Не съм съгласен и с двамата колеги. Първо, дето казаш, че тази криза следва медицинската функция от нея, а те да ти казват, че пък политиците са невиновни. Но политиците не са такива като нас. Аз не съм казвал, че политиците са невиновни. Аз казах, че всички сме виновни. Да. По веригата. Искам да ви кажа, че на времето, вие сте младички, учител се пишеше с главна буква. Така беше правописа. И като спря се пише учител с главна буква, резултатът е такъв. В момента аз помня, като учител, като каже нещо, въобще не се коментираш, не се обсъждаш. Той е законодател, той е като американски полицай на улицата. Той казва какво е правилно и какво не е правилно. Баща ми казва, учителът каза, точка, не се обсъжда. А сега учителът трепери, защото детенцето ще го прави с друго училище, а парите следват детенцето. Той няма да се получи заплатата. Ако му пише двойка и го преместят или остане, той няма да се получи бонус. Системата е грешна и отива назад. Ние ставаме много, много, много неграмотни. И стигаме пак до извода, кое е първично. Това, че сме бедни или че сме глупавички. Очевидно, че сме бедни, защото сме глупавички, а не обратното. И то е един проблем, който задълбочава. И виждате, че модел на децата повтаря модел на бащите и на майките. Какво сме направили нещо повече от децата, че искаме от децата?
Да не би да сме се вакцинирали повече и да сме по-прилежни или по-приберни от тях. Виждате, че отивате на купон, на концерт, тестовите са безплатни на входа. Но на училище иска да плащаш. Точка. Какво искате? Какъв приоритет? Всеки говори приоритет за образование. Но не може да е приоритет образованието при положение, че искат от мен аз да плата на детенцето. Не, това с плащането на тестовете категорично не е честно, защото ти не можеш да ограничиш децата спрямо това колко пари имат родителите. Так, едни родители могат да си позволят два пъти в седмицата да тестват децата си, други могат да не могат. И какво тези деца ще ходят на училище, другите не е така ли? Бещам, като ходи на бар, не му взимат пари за теста, нали? А на детенцето, като има на училище, му искат. Е, това категорично не може да се случи по такъв начин нещата. Има една очевидна несправедливост и ние си мълчим, а в същото време ни говорят приоритети образованието. Приоритети образованието. И ние вчера говорим за това, за миграцията, за сива икономика, за едно друго. В основата е образованието. Всъщност излиза, че образованието е всичко. Че то е на последно място. Тоест, къде е това приоритет? Нали, виждаме, че се прави нещо под това да се върнат, грубо казано, децата в училище, но те не се връщат в училище. Но, вижте последните 10 правителства, нали, образованието е приоритет. Само предпоследното на Борисов почна да дига заплатите и да прави малко по-привлекателна тази професия. С всичките му недостатъци, не всички го критикуват, но беше положително и той продължава тенденцията такава. Но то не става с штрака и на пръст след 2 години. Това е един процес. Да. Там след 20 години се разбира какво е. Но помните големия дебат от първите затваряния? Че то вече колко време живеем? В две години? Две години. Да. Помните големия дебат, че отвориха първо заведенията, а след това училищата? При първото затваряне. И тогава хората се възмущаха и според мен справо. И в момента, както виждаме, учениците си стоят вкъщи все още. Да. Истинският локдаун е за образованието. Баровете и дискотеките работят. Само ще трябва да си отговорим защо. А защо? Защото имаш натиск от бизнеса. А. Ами, естествено, при положение, че има натиск постоянно, отворете. И от родителите. При положение, че има финансови програми към част от бизнеса, който беше затворен. По-важното бяха те да бъдат отворени. Просто децата не могат да протестират. Родителите са доста активни. Има доста групи, има доста организации. Между другото, но те пък не стигаха качели до бившия премиер Борисов, за разлика. Само да допълня нещо, Биляна, което каза за децата и за поколенията, изобщо за това, че не могат да възприемат много големи, много неща от това, което сме учили ние. Ние също сме далеч като поколение от тези събития, от всичко, което се случи от много потилкото, естествено. Но трябва да си отговорим на един голям въпрос. Защо? И тук опираме до основната клетка в обществото – семейството. Оттам започва всичко. Значи, ако в семейството не се говори за тези работи, не се обяснява, еми естествено, че детето после няма да... И примера го даде и Биляна. Да. Влизаш с телефона в ръка и казваш очи. Точно, нали? Това а ти си да подкрепя. Да. Добре, аз предлагам за сега да спрем. След рекламата ще си говорим за горещия скандал в управлението на стотици милиони от нашите пари. Гледате и слушате Пресечна точка, следващата ни тема. Казусът ДКК. След период на временно затишие, нападките между бивши управляващи и служебния кабинет пламнаха с нова сила. Уволнение, последвано от искане за други оставки. Обвинения в корпоративни интереси се сблъскаха с определението, цитирам, добре подготвен компромат. Ето накратко хронологията. Борда на Държавната консолидационна компания освободи изпълнителния директор. Мотивът – рокадата е в интерес на държавата и защитава реномето на Икономическото министерство. Ваня Караганева беше назначена от Кирил Петков, тогава служебен министър на икономиката. Ден след като тя беше уволнена, наследникът на Петков, Даниела Везиева, поиска 3 оставки в съвета на директорите на ДКК. И заваляха обвинения. Според борда на компанията, Караганева взимала еднолични и противозаконни решения, които стрували на държавна хазна десетки милиони левове. Според министър Везиева, уволнението е опит за връщане на стария непрозрачен модел на управление на ДКК. Тя назначи и проверка. Всъщност, за Държавната консолидационна компания се знае твърде малко. Основното под нейна шапка е съсредоточен ресурс от стотици милиони. А дали скандалът е заради начина на управлението им или се използва момента преди конституирането на ново управляващо мнозинство, пръв по темата ще коментира Красимир Дачев.
Сега тук не е въпроса кой е крив, кой е прав. По-скоро, каква е тази структура? Има ли нужда от такива мега държавни концентрирани управления, в които да се случва нещо, което ние да не разбираме, в крайна сметка? Ако трябва, ако ми кажете в кой отбор съм, ще намеря аргументи да го защита позицията. А тъй като съм между двамата и нямам достатъчно информация, трудно мога да взема отношение. Но тук сме изправени пак пред това упражнение, където една система свръхрегулирана, създава се изкуствена свръхрегулация, за да може да стане затворена за останалата част от обществото. И там излезе с аргумента, че трябва да има единна държавна политика в тази част, в тази индустрия или останалата малка част държавна собственост. Има аргументи за, има и против. Но аз не знам каква е фактическата обстановка, кое е истината и затова не знам на кого да вярвам и какви изводи да си правя. Поначало държавата, знаете, че ефективността на нейната собственост е на десетки пъти по-малка от тази на най-нещастната част на компания. Тук наблюдаваме така наречената италианска стачка. Италианска стачка е след Великата октомвриска революция, когато експроприират собствеността, оставят за директори бившите собственици. Това е имало същото упражнение тук и в София след 9 септември. Им казват, ето ви план. Вие сте фабрика, която прави пирони, трябва да направите 6 тона пирони за първо тримесечие. И директора прави 3 пирона по 2 тона и казва, ето ви 6 тона пирони. Това е така наречено формално изпълнение. Така че те си играят сега формално изпълнение. Едните формално правят нещо, другите формално правят друго нещо, а никой не се замисли, че тази собственост трябва да генерира пари и да храни хората. Това е най-големият проблем. И ние сега се хвърляме, занимаваме с междуличностни проблеми и такива кутерийни борби между калинки, сложени от този и сложени от онзи. Нали? Аз знам, че тези хора, ако имаха достатъчно капацитет, щяха да отидат да управляват някоя частна компания, да никой да не им гледа в портмонето. Ако са корнас, ако мислят, че са грамотни, нямат нужда от партийни чадъри и партийна подкрепа. Затова мога само да мълча и да чакам да видя каква ще излезе по край на краищата. Да. По време на преговорите за съставяне на кабинет беше коментирано в сектор икономика, ако не се лъжа, именно разтурянето на тази компания. Тоест беше оспорена целесъобразността. Аз това ви казвам, че да. Мога да говоря половин час как трябва да се разтури. И половин час след това ще ви говоря как трябва да се запази. Нали? Много е сложно. Защото в нито една сфера на държавното управление нямаме последователна, целенасочена, дългосрочна, прозрачна политика. Идват тези, сменяме методиката. Идват другите, така не става. Ако нямаш далеко отиваща цел, където няма значение кой ще дойде, да бяга по тая пътека и да върви само напред, няма как да стане. Добре, през вашия поглед, господин Тачев, този скандал? Аз го виждам като битка на тронове. Тоест, от двете страни има едни хора, които постоянно си прехвърлят хората, като завземат мястото. Ето виждате сега, махнаха едната, в същото време служебният министър иска оставката на тримата. Това е следствие на нещо, което беше ясно, че ще се случи. Да започна от самото начало. От едната страна имаме една партия Мастодонт ГЕРБ, която в края на мандата си на кабинета Борисов 3, естествено, направи назначения по всички държавни учреждения, свои кадри, наслага свои кадри. От другата страна имаме нови млади партии, които те първа се изграждат. Грешката им беше, че те си мислиха, че ГЕРБ много бързо може да бъде победен. Само че ГЕРБ управлява 12 години и има много добра изградена инфраструктура. Говоря, местната власт е в техни ръце, плюс точно тези компании. И разбира се, на такива места всъщност може да виждаме битката между двете сили. Как ще се развива?
И как ще се развие според вас? Те първо предстои да видим. Добре. Биляна, запрямо. Аз като най-некомпетентна от тройката по тази тема и като един лайфстайл журналист, аз по-скоро бих задала 3 въпроса. Ще продължим ли с назначаването на Калинки? Това политическа свада ли е? И съответно, има ли наистина нужда от това дружество, както каза Кирил Петков през лятото? Добре, от това, което виждаш, от това, което... Това, което работи тази държавна консолидационна компания, защото ние за нея чуваме напоследък. Оказва се обаче, че тя генерира капитал от десетки години. Ако трябва да бъда честна, аз чух за ДКК за първи път в едно публицистично предаване по друга телевизия, когато спориха по тези казуси с язовирите Тома Биков и Кирил Петков. Да. По повод на назначаването мога да кажа, че ако наистина е така, че за 30 дни тази дама е оползотворила тези 50 милиона по 1,5 милиона на ден. Браво! Да, тук наистина се връщам към това, което господин Дачев каза. Ние не можем да се ориентираме твърде добре в това кой какво е взимал и как го е взимал. Защото да. ние чуваме за тази ДКК само като стане някакъв скандал. Да. Общо зато нищо друго никой не чува. Те работят в едно спокойствие, в една така сянка. Работят. Може би са били благородни намерения за създаването й, но става много сложно. Пак говоря. Пак изкуствено е създадена една структура, една настройка, която опосредствява връзката между министъра и директора на държавната компания. Аз делегирам... В частна компания никой не делегира правата за контрол на някой друг. Собственика контролира. Защото знаете, че и прасето расте по-бързо само от погледа на стопанина. Когато го няма там да гледа, ще пропускат часа на хранене, ще дойде втора смяна, ще каже, те сигурно дали предната смяна да яде, той няма да му даде. Ако стопанина е там, всичко става на време. И така отдалечава се от обществения поглед и от погледа на министъра пряко да контролира и да отговаря. Сега слагат се едно звено, което е колективно отговорно. А знаете, че в историята такава отговорност няма. Отговорността може да бъде само персонална и лична. Колективна отговорност няма, не съществува. Колективната отговорност е била по време на Римската империя, децимацията, римските легиони, някой легион като загуби, останалите живи ги строяват и всеки десети му режат главата. Така е правил и Хитлер. Но това не е отговорност. Отговорността, ако не е персонална, няма как да я носиш. И тук в случая се замъглява персонифицирането на отговорността. И може би тогавашният министър искал да се отърве от тази отговорност. Не, или да може да прави, защото той нарежда, той ги назначава на практика. Да. Но пък той се освобождава от отговорност, прехвърляйки я на една аморфна структура. Той нарушава тази кристална структура, която трябва да бъде ясна, прозрачна, да може лесно да се наблюдава. Защото как ще носи отговорност съвет на директорите? Те гласуват и възлагат на директора, както никога кмета не е виновен, защото общинския съвет гласувал. Точка. Ходи осъди общинския съвет. Нали? Кмета е казал в изпълнение на решение на общинския съвет и intouchable. Той не може да го пипнеш. Така че тук е създадена такава структура за бягане от отговорност. Защото ако искаш нещо да направиш, го правиш директно. Няма нужда да създаваш, се целуваш с преводач. Аз ако искам да целуна, ще дойда целуна. Няма да кажа, може ли тук да ми преведеш, искам аз да я целуна. Така не стават нещата. Вие направихте подобно сравнение, като говорихме нали, за това каква е темата, че и в енергетиката има подобен тип. Не, в енергетиката е многократно повече. Там е... Стила на управление. Да, на... Там методиката е перфектна, създадена от 40-50 години е така. Това още по време на социализма енергетиката беше софистицирана. А тук допълнително внесоха шумове, различни партии, различни групировки. И там трябва да се разреже гордия възел с голяма политическа воля, която много трудно се събира, защото има много интереси. На много партии интереси има вътре заключени. При толкова много интереси, при толкова много пари, за които говорим и трудно се ориентираме,
примерно господин Тачев, виждате ли воля в едно бъдещо управление? Или можем да си я пожелаем само? Имат заявки по принцип за воля, за промяна. Това е пътя, който трябва да извървят, да направят една голяма реформа. Сега тук, разбира се, правенето на реформи е трудно, защото са 4 политически формации, като всеки ще има собствени интереси. За големи реформи може би трудно може да говорим, но се надявам поне на частични реформи. И разбира се, това, което каза и господин Дачев относно държавните компании, тази размита отговорност води до нещо много лошо. И това не е дали дадена компания е държавна, а до това, че тази размита отговорност води до това да се говори, че държавата е лош стопанин. А по принцип държавата има достатъчно ресурси да управлява тези компании изключително добре. По един изключително добър начин, но тази закостенялост в тях, липсата на реформа, всъщност да води до там да има постоянно задължение на трупване и явно има интерес това така да се случва. Не, господин Дачев, това е правилно, защото там създава се хранителна среда за корупция. Да, точно казах, да. А иначе, ако е прозрачна структурата, няма да има среда за корупция. Няма да има къде да се генерира. Да. А в такива, създаване на такива звена, се генерира и корупцията. И не, вие виждате и предадем този пример с трагедията, с катастрофата на магистрала Струма. Откъде ли не вече се търси отговорност? Нали? По-предишен кабинет, по-предишен кабинет, който е... Не, това е спекула. Строително министър. Никой не се вглежда шофьора, а всеки гледа... Там минават милион шофьора на ден, защото той се е блъснал. Защото не е внимавал. Или е бил нещо... Това е уморен или нещо друго. По-скоро по темата за колективната отговорност. 1000 човека днес, 5000, 10 000, 100 000. И само един. Ма те са били двама шофьори. Да, както ще да бъде. Това е жестока трагедия, от която дори не трябва да се политизира. Въпреки, че да. Започна не, точно така. Това, естествено, че се използва веднага. Аз го дах като пример за това, да. Че търси... Един търси друг започнаха да се обвиняват на фона на тази трагедия, която беше. Това е балкански, това е... балкански упражнение, най-любимото. Най-любимото ни упражнение. Да се плим един друг. Добре, веднага след рекламата ще си говорим за буклука като мода обаче. Не ни пропускайте. Вие сте в пресечна точка. Третата ни тема сме озаглавили така. Втора употреба, но не съвсем. Бразилия ни показва как буклукът може да се превърне не само в нещо красиво, но и в луксозна скъпа стока. Едно от най-големите гета в Бразилия стана домакин на модно ревю в авелата в Сао Пауло, прес-шоу, което показваше дрехи, които са изработени от изхвърлени работни облекла. Това е част от течение в модните среди, което се опитва да рециклира стари дрехи и да направи цялата индустрия по-екологична. Организаторите на ревюто казаха, че са използвали само бракувани облекла на държавни електрически и газови фирми, както и изхвърлени униформи от авиацията. Сега, освен че атрактивно, това повдига много въпроси, с които ще започнем да коментираме заедно с Биляна Запрянова. Ти си. Страхотна новина. Да. Всъщност целият казус тук с рециклираните материали и така нататък идва от фаст фешена. Заради фаст фешена, който се наложи последните години, за една година се произвеждат 100 милиарда единици дрехи, 50 милиарда се изхвърлят по сметищата и само 1% от тях се рециклират. Проблемът е огромен с замърсяването, защото заради бързата мода се замърсяват водите, използват се токсични химикали и бои, сметищата са препълнени с дрехи. Наскоро попаднах на едно проучване, че средно обличаш дрехата си 7 пъти, след което я изхвърляш. Което е една седмица, нали? Всички осъзнаваме, че това е една седмица. Като контрапункт на фаст фешена и на това замърсяване се появи устойчивата мода, разбира се, която застъпва точно това рециклиране на тъканите. Започнаха да се произвеждат дрехи изцяло от материи, които са рециклирани. Започнаха да се отглеждат екологично памук и лен. Залагат се на Zero Waste кройките в дрехите, което означава по-малък остатък
от самата тъкан, от която шиеш дрехата. Разбира се, завръщането на секонд-хенд модата, и то не само в дрехите, но и в интериорния дизайн, дори в посудата. Мисъл, много хора започнаха да прекупуват порцелан, който може да се намери в секонд-хенд магазини за порцелани, примерно. Чугун. Или чугун, да. Например. Ето, например, Франция за 2022 е заложила всяка една дреха на етикета си да притежава описание, екологично описание. Аз не мога да разбера защо в България хората се притесняват от това да носят секонд-хенд, смятат го за срамно и за, може би, непрестижно. Аз се радвам, напоследък започнаха да се появяват изключително много онлайн платформи за секонд-хенд дрехи. И аз днес нарочно съм се облекла изцяло в секонд-хенд. Браво. Не е задължително дрехата да е носена. Ти можеш да откриеш чисто нова дреха с етикет в секонд-хенд магазин. И не е срамно. Помагаш на околната среда, предпазваш я от замърсяване и носиш качествени дрехи. Защото, ето, например, и не е демоде, защото е доказателство, че модата се връща. Мисъл. Да, един Ив Сен Лоран доказа тази година, че 80-те отново са на мода. Добре. Господин Дачев. Това е една много хубава илюстрация на основната тенденция, която и в Европейския съюз издаваха много директиви в тази посока. Тя е свързана с многократно използване на машини и съоръжения. На суровини и материали. Виждате, голяма заблуда е, дето пише не принтвай този лист, спаси едно дърво. Въпреки, че никога не се режи дърво, за да се прави хартия. А хартият се използва многократно и вече излезе директива, където забранява пластмасовите подложки за хранително-вкусова промишленост, трябва да бъде хартия, не трябва да бъдат. Полека-лека хартията и дървото влизат в тая част да заменят производните от нефта, да, всякакви пластмасови изделия. Така че там принципа многократно ползване, use, reuse, многократно ползвай, рециклирай и чак ако и това вече няколко пъти си го ползвал, 3, 4, 5, 6 пъти, и чак тогава се отива към унищожаване на, ако не можеш да правиш нищо друго от него. А знаете, нашите баби още правиха, никой не се фърляше дреха. Правиш се дреп, се правиха и рогани, правиха се черги. Нарязваха се и се течаха черги, да. Никога, а сега вече пак излизат на мода тези черги, които са, всеки човек може да се изтече вкъщи, толкова елементарна. И няма как, защото нямаме стан. Прави се много лесно. Прави се много лесно. Махлата може да се направите един, се забавлявате. Така че нищо ново под слънцето, увеличаването на населението на света, скоро ще стане вече и 8 милиарда. Аз помня, като почнах, бяхме 4, почнах да помна училище като география. Вече ще се удвоим скоро. Лимитирано е производството на храни и на дрехи и на всички такива средства за производство. И сега много са на мода фирмите, които занимават с рециклиране на машини. Защото една машина махаш и я хвърляш, но в края на краищата в нея има няколко неща, които са износили, да, а другата, базовата, стои и не мърда. Така че това е една идеална илюстрация за тенденцията, при която няма как да я заобиколим. Колкото и да се дърпаме, това е бъдещето. И за мен това е бъдещето. За жалост, ние все още някак си се опитваме. Това е с водата, с всичко е така. Да. Добре. Съгласен съм. Това е една алтернатива на консуматорския начин на живот в капиталистическото общество, казвам накратко. Цялата тази индустрия да купуваш, да хвърляш и да купуваш, която постоянно функционира, всъщност води до екологични проблеми и катастрофи. И това е един от начините подобно нещо да бъде избегнато. Защо всъщност в България хората все още не предпочитат да носят секонд-хенд дрехи, а предпочитат нови дрехи? Кажи. По една много простичка причина. В западните общества, където са задоволени материално,
Те преминават на постматериални интереси. В по-бедните общества, там където все още не е задоволено материалното, то е все още и на дневен ред. Това е нещото, заради което само има такова... Само да кажа, че има някои винтидж стоки, които са доста по-скъпи от чисто нова рокля на, примерно, най-добрия дизайнер, френски, или... да, който пожелаеш. Идеята ми е, че... По-скоро хората се отличават по това, че ходят на опера, а не че имат нови дрехи. Именно. Да упростя пример. Значи, когато си задоволен материално и можеш да си позволиш да ходиш постоянно на опера, на театър, на кино, а в същото време има общества, в които това все още е... Дори при нас вече не е лукс, но това са неща, които все още не са достигнати, защото просто по-важното е все още да намерим чисто материалното. Нещо, което на Запад са го постигнали отдавна. За тях не е проблем какъв ще е телефона, каква ще е колата, какви ще са дрехите. Това са вече такива неща, които са отвъд тяхното разбиране. И естествено, в държави, както е България, това е нормално все още да е на дневен ред. Вероятно, след години това ще премине и тук. Добре, аз предлагам така да приключим, защото очертахме една позитивна тенденция за световната економика. Да видим дали ще е позитивна обаче, защото да не влезем в някакво друго изкривяване, не знаем какво. Бъдете с нас и утре, след новините 16, ще продължим с коментарите.